Oh! Você! Oh! Alô! Alô! Guglice! Alô! Guglice! É Bauerschlisse, nicht? Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешното видео, където ще играем перфектния Тобир. И кой друг може да бъде перфектният съучастник, ако не господин Фокса, нашият подвижен крипър. Искам да изгледате играта до край и да прецените дали ви харесва, защото може да се играе с много хора и може да направим наистина голям цирк, ако се съберем повече. Разбира се, след това може да щупим лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото все още 45% от гледащите не са се абонирали. Безобразие! Разбира се, ако имате идеи за други игри, може да ги напишете долу в коментарите, а сега ви пожелавам приятно гледане. Така, господин Арабин, готов ли си да взривяваш сейфове? Сейфове? Мхм. Взривяваме? Всеки ден съм там. Добре. До мен така, помпа. Аз ще съм с лисича маска и ще имам 50% по-бързо събиране на пари и... Искам и аз. Спринт. Искам аз с 15%. Как каза съм лисица? А? А, на маските. Добра идея, аз няма... Не, хора съм. Къде са маските? Фок. Ще съм ако аз. Аз съм лисицата. Ами, започваме. Къде си? Чакай. Ще прибираме ли деца във вана? Какво? Какво? Нищо, имам ван. Обирджия или педо си? Ето те, виждам те. Какво? Стой малко, там има бомба. Ето тебе. Имам бомба? Ааа, полиция! Те ме бият! Брях. Оле! Май не трябваше да добавям. Май не трябваше да добавям 2 милиона полицая. Добре, нека започнем с... Полиция си добавил ти? Не питай. Айде, газ. Сега! Васе, нали ако просто бъде нормално, няма никакви проблеми. Еми, уж да. Имам план. Ела с мене. Така, ела. Виж. Здравей, господин Фокс. От кой вход всъщност, ако влезем, няма да ни направят проблем? То е само един входа. Така ли? А има ли как да влезем през покрива? Да ми, ако си нинджа. Така, леко, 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 леко. Ако се движиш сега много рязко... Не трябва да се движиш наляво или надясно. Добре. Тук няма нищо, което да такова за оръжие, нали? Така, добре, влязох! Добре, и аз. Сега, виж. Е така наляво. Да. Фокс, аз имам бомба. Кво имаш? Виж какво имам! Това! Не! Скри го! Скри го! Видяха ме. Аз скрих зад кашони. Тихо се скри, ама... Фокс, елана съм. Ела. Трябва да намериме дрил. Ела! Не ми трябва дрил, ела! Да. Стой! Стой, пази ми гърба! Ама е там е бомбата, която ни трябва да сейва! Аз имам бомба в мене! Ама тази бомба ще стане ли? Давай, понтвай я! Ето! Да, слагай! Как ми я взривя? Бум гръм! Бум! Да! Точно така! Пази ме! Ограбвам! Така? Абе аз ще взема! Васе! Трябваше да ме пазиш! Брат, аз нямам, чакай малко! Добре. Чуй, трябва да го измислиме малко по-така. А мога ли да питам защо пистолета ми стреляше по един куршум в секунда? Да мисля да пробвам нещо друго. Аз ще си пробвам това ми хареса единствено... Аз съм с граплинг хука. Пистолета не ми хареса, човек. Добре, знаеш какво? Аз съм тек човека. А как си сложиш маската между другото? М. Добре. Но ако си я сложиш директно, те, нали, директно става с пишъс. Да, окей. Имам и дрон. Добре, чай. Сега, къде са полицаите? О, ето там е. О, виж, че има стълба за нагоре. Виждаш ли? Аз малко обърках. Те ме хванаха, ама нищо. Васе! Давай! Чай, ще го убия. Умря единия. Аз губих единия! Остана още един! Пази се! Не! Чакай, ти уби ли го? Той ме уби. Уби го! Няма полиция! Можеш просто да ги ограбиш? Бомбата е вляво! Чакай, аз имам бомба, дали не мога да се съживя? А, откъде бе? Всички ли са мъртви?
Ами, не, защо има още полиция? Явно се разпалмат. Боже господи, аз ще умра. Така, Фокс, гледай как се прави. Пръкни се, криза. Така, окей, окей. Взимай и тръгвай. Във вана след това. Или чай, може да вземеш и другата банка и да вземеш и другия волт. Стой. Как се слиза тук долу? Виждаш, дясно. Не. Тихо. В метрото. Метрото ли ще бягаш? Да, има ван в метрото. Ето го. Има ван в метрото. Бум. Ага. А да се измъкна ли с 34 000? Давай газ. Газ, мачкай. Първо спечелено, добре, окей. А знаеш ли защо те спипаха? Защо? Защото си извади граплен хука? Не, защото аз тръгнах да се боксирам. Ама не, аз си извади граплен хука. А, ясно, той двамата сме фъкъп, нали? Да. Добре, сега трябва да се... Не тичай! Да, това да, също да, е okay. С... Знаеш трябва да се качи отгоре на сградата. Как го правим? Добре. И двамата един и същи или... И двамата чай. Едновременно двата? Наблюдавай за полицай и ми кажи ако има, чули? Добре. Аз качвам отгоре. Така, пам, хоп, добре, окей. Сега, какво? Не, мачай! Има полицай на входа. Ти имаш бомба, нали? Аз нямам бомба. Да. И аз виждам полицай. Да го убия ли? Знаеш какъв е проблема? Имам опция да го убия. Не стреляй! Сигурен ли си? Той няма мерка. Излязоха вътре чисто. Ама аз съм отвън. Ти защо си отгоре, бе, за Бога? Ама аз съм отгоре! Тук той я. Какво правиш, бе? Не знам, той ме видя през прозореца. О, Боже господи! Фокс, ще умре. Добре, споко. Аз ще ги избия. Аз отивам да взривявам през това време. Добре, окей. Майко била. Един долу! Ти взривявай, давай, бум. Добре, бум. Бум. Готово, взривено е. Добре, окей. Ограбвам. Аз опитах да убия единя. Взех наистина много! 34 хиляди взех! Добре, ще ограбим и другия сейф, чули? Само да ги убиеме. Отивам да оставя парите аз през това време. Окей. Okay. За да знам, че са сейф. А пак долу в метрото ги оставям. Полицай на изхода! Два полицая на изхода! Добре, чакай. Аз три полицая! Бягай! Майко мила, те се разпълнаха мизерниците! Да. Отивам да взимам и другия волт. Така. Парите са оставени. Бам. Добре, аз сложих бомба. Пак сложих бомба. Прикрих се. Бом. Да знаеш. Бом. Окей. Да идвам ли да помагам? О, тук има повече пари. Фокс. Чакай, искам да видиш какво съм. Какво си? Че сложа маската. Така. Оп. Горе ръцете, Арабин! Горе ръцете! Не! Чакай! Ще споделиме парите, чакай! За да ви някой намери мизерник! Какво? Виж ме, ела тука! Ела! Цъкни Е! Ели? Върху трупа, бе! Арабин, полицай! Имам 80 бона в мене между другото! Надолу! Давай, газ! Ето тук, този ван! Защо този, бе, мизерник? Защото така е най-добре, давай газ! Тръгвам си! Оставяй ги! Айде! Ама, така да взехме едните пари! Ти си... Нищо бяха в мене! Останаха си за мене! Няма проблеми! Аз с Фокс маската, перфектно! Аз ще съм лекар и ще се опитам да отключа... без да гърмя! Окей, добре, перфектно! Давай! Айде! Какво трябва да направя? Къде трябва да застана, за да съм снайпер? Ами някъде извън сградата, по принцип, ама не знам колко работа ще свършиш. Добре, ти не се бой колко работа ще свърша. Бъди сигурен, че ще свърша работа. Виждаш ли камерата, където светна? Пау! Добре. Аз се качвам директно нагоре. Давай, качвай се! Аз това ще го превия. Мога ти обещам. Грапни хука. Па! Така. Фокс, да не умря. Фокс! Снайпера не е най-добрия избор. Как да счупя това нещо са?
Ти ли си такова? Е! Какво правиш, бе? Чакай! Давай, чупи го под краката си! Не, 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 не! Тука не е добра идея да го чупя. О, давай! Брат! Така! What the? Не мога да мина, а трябва клякна. Аз не мога да взема хостич. Не. Не. Така, тихо са. Това просто ти те видя и си продължи да си работи. Тихо, отварям го. Никой не е забелязал. Да, така е. А? Мале, човек, това е брутално между другото. Да. Буквално те оставиха да си ограбваш. Еми никой не ме видя. Виж, виждаш ли, че виждам камерите? Да, ама той и аз ги виждам. Така. Мале, видя ли колко взех? Да, 80 бона сигурно. 78 хиляди. Да. Айде, куки! И сега ще тръгнеш супер лесно. През звънчето. А! Айде! Ти си! Дали ще е толкова лесно? То добре, че ти го бях намалил между другото. Това е същия, който аз бях оцелил с снайпера. Майко мила, дали да се... Измъквам се. Че идваше полицая. Мизерника, 78 хиляди. Добре, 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 добре. Добре, окей. Лекаря много ми хареса. Има EMP, който може да изключи всичките камери. От те лекаря може да ревайва тиммейтове. О, не. Аз ще бъда ето това. Мога да инсталирам криптокопачки на компютрите и да генерирам по $1000 на всеки 30 секунди. What? Мога да бъда животно. Добре. Просто ще се крия вътре и ще ти помогна да ги ограбиме. Чули? Аз искам да взема този дрил. Значи, тук някъде има... Ето, добре, аз намерих къде има дрил. Ще взема... Ти вътре ли се спауна? Да, да, аз съм вътре. Аз съм буквално вътре. Така. Сега ще взема дрила. Ще го сложа да копае. Така. И след това ги пребиваме. Унищожавам всички устройства около мен. Тук има полиция обаче. Искам да отида при мен има двама полицаи. А, добре, тук има... Аз съм до тебе. Чакай. Тук е дрила между другото. Инсталирам криптомайнер, стой малко. Окей, окей, слагай го. Аз стоим да служа моят дрил. Един криптомайнер. Ела с мен горе, ако искаш. Да виж колко стой, стой. Чакай. Добре. А, сложи го. Вече дрилва. Хо-хо-хо. Чупя пода. Айде да посмея да дойде. Купай, че... Мале. Идва полиция. Фок ще ти помогна. Пази ме. На 12% съм. А, познай какво стана. Остана. Това почти ще чупи дупката! Почти направих дупката! Аравин, помогни ми, бе! Как да ти помогна, като аз ще умра? Влез тука! Да, ето тук! Ето като ти направих дупка! Влизай, кради! Майко, мила! Как ще умра точно преди това? Не те бива за... друго, ако не гърмиш. Какво направя? Те ми влязоха 7! Аре, аз умрях. Моля да си кажи, че това е отворено. О! Чупя! Оу, шит! Бутона! Давай, слагай парите и тръгвай! Чакай! Давай! Ай, стърваки! Давай! Колко взе? 60 бона, тръгвай си! Ама чакай, криптомайнерите работят! Ти не си добре. Твоите криптомайнери не взимат почти нищо. Как не взимат? Колко взимат? $1000. Вземете де! Ето 1000! Да, 1000. Ами скоро могат да станат повече. 2000! Ама на 30 секунди аз ще заспа тук. По-добре ще тръгва и те ще хванат 3 пъти. Айде, взехме от и трите майнера по 1000 и се махаме. Охо, я гледай колко неща сме направили. Доста по-добре от преди. Трима ми помогна много обаче. Аз съм доволен. Добре, първите няколко пъти изобщо не се получиха, но си нямахме идея какво се случва. След което стана малко по-лесно за нас. Като разбира се, сега играхме с ботове, а ако се съберем повече хора, ще стане доста по-интересно. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите под един коментар.
и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!